Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Марин Ружинов или Ружинов, не знам точно, пита дали е възможно с настоящите болиди от Формула 1 да се направи състезание на овала в Индианаполис, доколкото му е известно, между 50-та и 60-та година. Състезанието Индианаполис 500 е било част от календара във Формула 1, макар че европейците не са участвали, но така, чисто хипотетично, възможно ли е да се направи състезание на овала в Индианаполис с автомобилите от Формула 1 в момента, без обаче те да бъдат променени? Да, чисто хипотетично е възможно, но по принцип състезанията между 50-та и 60-та година наистина са валидни за шампионата във Формула 1, но отборите от Европа не пътуват за щатите, защото освен всичко друго, това означава да конструират и съвсем различни автомобили за изискванията на Индианаполис. Автомобили, които са с асиметрично разположение на системите на окачването, центъра на тежеста, много различна специфика на управление имат тези коли. Има период в Формула 1, в историята на Формула 1 през 60-те години, когато Лотус с Колин Чапман, Лола с Грайъм Хил печелят 500-те мили на Индианаполис. Те вече не са били част от календара, но специално примерно Лотус инвестират много сериозни средства за това да се направи конкретен автомобил, Джим Кларк да го кара, Дан Гърни да го кара, за да направят колата достатъчно силна и да спечелят Индианаполис. Още повече, че те се състезават с автомобили, които са доста технически устарели, с двигатели пред пилота, много по-тежки автомобили и така нататък, огромните офенхаузери и така натам. Значи, за да се направи едно истинско състезание само на овала в Индианаполис, което примерно да бъде валидно за шампионата във Формула 1, чисто пак казваме, възможно е, но едва ли ще се случи, би трябвало да се направят специални автомобили, както са тези за Индианаполис, с различна твърдост, с различна симетрия на окачванията, на разположението на компонентите в автомобила и така натам. Би могло да се получи подобно нещо, но доколкото ми е известно, изобщо не се мисли в тази посока. По-скоро обаче се водят много интересни преговори между настоящите собственици на пистата в Индианаполис и хората от Liberty, за това Индианаполис да се върне като домакин на Формула 1. Да има евентуално две състезания в щатите. Може би тази старата конфигурация, която беше използвана от Формула 1 при последното и така посещение на състезанията в щатите, ще бъде променена, ще стане по-агресивна, по-бързо ще бъде самото състезание. Да видим какво ще се случи. Но пак казвам, с самите автомобили, ако примерно направим състезание в момента на Индианаполис, смяната на гуми трябва да е много бърза, защото при движението по самия овал десните гуми ще бъдат доста по-натоварени, начинът на управление на пилотите трябва да бъде адаптиран и така натам. Но интересна идея, чисто теоретично, завръщане на един подобен Индианаполис или изобщо на състезание на овална писта във Формула 1. Между другото, в края на тази година ще наблюдаваме много интересна конфигурация на състезанието в Бахрейн. Много така дълга обиколка, отворена, реално приличаща на овал с продължителност под една минута. Това показват всички изчисления, че ще наблюдаваме едно скоростно състезание в Бахрейн на външния контур на пистата. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.